интервю. Над 40 минути Ирена Василева разговаря с Светослав Славчев. Сега продължаваме, нека видим останалата част от интервюто и да чуем, разбира се. Ще промените ли политиката на миналото управление във връзка с социалните помощи и програми? Тук става въпрос за помощите за дърва, за социалните програми. В населените места, както добре предполагам, знаете, вие сте от този край, миналото управление назначаваше само свои хора по програми и само техните хора получаваха, така да се накаже, твърдото гориво и паричните помощи за отопление. Може ли по някакъв начин да се промени това? Защото хората също са много възмутени и всеки чака ред, така да се каже, да се внедри в някоя от програмите, поне за няколко месеца, за да може да изкара, така да се нарече, прехраната си. Да, затова сте напълно права. Такива казуси винаги е имало. Смея да твърда и най-отговорно го казвам, че това от момента, от който ние сме стъпили и аз съм стъпил в тази длъжност, това няма да бъде допуснато. Всеки един човек, който има право на работа, който е социално слаб, който е регистриран в бюрото по труда, всеки един човек има право на работа. По никакъв начин няма да си позволя аз, няма да позволя на никой от кметове или кметски наместници да се назначават хората по това. Кой е мой човек, кой е бил с мен, кой не е бил с мен. Такова нещо няма, такова нещо ми го гарантирам, че няма да продължи и стриктно ще бъде изпълнявано както от мен, така и от всички, които зависят от тази работа. Второто нещо, другото, което искам да кажа, участието на общината в самите тези програми, в взаимодействието с социални служби, с бюрото по труда, с това, което е подавано програми, участието за мен не е достатъчно. Не е било достатъчно да се бориш за тези хора, които са социално слаби и получават много малко средства, да ѝ подсигуриш един малък допълнителен доход, естествено, срещу извършена работа. И смея да твърда, че тези хора ще го приемат за нормално и часовото време, през което те ще работят, ще го работят съвестно. Има хора, които са чакали с години, за да се доберат, направо си е добиране до такава социална програма. С години чакат и не могат. Сега имат надежда във вас, че това нещо ще се промени. Може в момента да зададете въпрос на всеки един, който отговаря в общината за и е бил свързан с това, че първото ми нещо, когато влезнах тук, когато с всеки един разговарях, това беше мое искане. От тук на там масирано участие във всяка една програма, която се отпуска от държавата. И то не само като участие. Значи човек да се бори, да се обоснове като ръководител от общинска администрация, за да може максимално брой хора ние да има така наречената времена заетост. Това ще ни е една също от основните цели. Ние по друг начин няма как да помогнем пряко на тези социално слаби хора. Да, хората не искат безвъзмездно някаква сума, искат абсолютно да си заработят храната, да, която заслужат на своята маса. Тук също хора от община Димово и от селата, тези дни ми задават едни въпроси, на които аз не мога да отговоря. Не знам дали и вие ще можете да ми отговорите. Вярно ли е, че хора, приближени до миналата управа, масово изсичат общинските гори? И имате ли до този момент такава информация? Като начало и като бивш общински съветник имам такава информация и мисля, че тук зад мен е и договора за общинските гори и за това, което е извършвано като един вид като услуга на общината. И другото нещо, което успях за това кратко време да видя, че тук има фирми, които от последната година или последните две години са извършвали такава сеч по договори с общината, които оставичеста веднъж са реализирани дървения материал по някакъв начин, те не са се издължили към общината, дори за минималното, което те са били длъжни да го внесат в касата на общината. Искате да кажете, че тези хора изкарват тези пари хора, на гърба на общината? Точно така. Тези хора са си позволили да извършат
по договорни отношения с общината добив на тези дърва и същевременно по същите договорни отношения с общината не са си внесли дължимата сума към общината. Те първа ще се види доколко тези договори са били коректни, доколко тези договори са били законни. Аз все още не мога да намеря точната и самото време ми е, не е било достатъчно, но убеден съм, че тук ще излезна дървесина, която е придобита и не е заведена. Значи по никакъв начин няма в общината като, как да ви кажа, като сума, която дължи фирмата, която е добила тази. Значи, има примерно за 100 декара, за 100 кубика, фирмата е добила 500 кубика, нещо такова чувам в момента, че и то го чувам от отговорни хора, а същевременно към общината са платени 50 кубика. И дано това да не е истина. Тук го говоря защото... малко така, защото нямам и право да го казвам, че това се е случило, докато не го видя. Точно така. Но има такова нещо, наистина. Да, предоставиха ми договори, по които не е разплатено. Значи, и завършено е, изнесена е дървесината и същевременно не са се разплатили към общината. Ние не можем да гадаем, но по всичко това, което казвате, явно е имало сделки под може... маста. Не мога, това са сериозни обвинения и не бих си позволил да ги кажа, но мога да ви предоставя следващия път да видите нагледно това, което се случва. И аз се радвам, че ако вашето излъчване и този разговор с вас помогне на тези хора наистина да дойдат да, и аз имам апел към тях, да си внесат това, което е дължимо към общината. Дано да го направят. Дано да го направят. Следващият ми въпрос е, вие като кмет и с решение, може би, на Общински съвет, не съм сигурна как стоят нещата, за ползването на полските пътища в общината, защото полските пътища в общината са доста декари, доколкото имам информация. Да. Тези фирми, така да се каже, които са взели земите на хората под рента, са изорали всички полски пътища. Какво може да се направи по този въпрос? Хората се оплакват, че не могат да стигнат до нивите си, защото няма такива пътища и трябва да обикалят по доста километри, за да могат да стигнат до своите ниви. Това е също обсъждано през миналия мандат и е поставен като въпрос в Общинския съвет. Отговор не получихме никакъв. А взимат ли тези фирми, така да се каже, рента за изорадните пътища? Значи, мисля, че взимат. Също не съм го видял като договори, но мисля, че взимат рента. Е недопустимо хора, които не са си предоставили нивите, да не могат да стигнат до тях. Това ще бъде също изяснено в бъдеще и ще вземе до толкова, доколкото общината може да вземе мерки, ще бъдат взети. Бъдете убедени в това нещо. По никакъв начин няма да се опитваме да пречиме на земеделските производители. Напротив, бих направил всичко, което зависи от мен за тях на помощ за извършване на тази дейност, защото това е една от нещата и дейностите, които се, така да се каже, и като инвестиции, и като работни места се отварят от тях, но същевременно ние не може да лишим и другите хора от достъп до собствените си ниви или до гори, които са тяхни. Въобще има такъв. Да, лошото има е, че тук се разрушават едни пътища, да, които, така да се каже, в нашия край са по-здрави от асфалтираните улици. Абсолютно, да, и ние на много места такива пътища вече те просто изчезнаха. Точно така, да. Даже доколкото знам от потърпевши, от дадени населени места, те умишлено са били унищожени, някои от тях. Умишлено са били унищожени. Ще вземе отношение, просто времето ще ни трябва малко по-дълго време, предстои зимата в момента, но това ще бъде решен казус. Добре, ще следим това
така да се каже, този въпрос. Искам да ви върна малко по-напред в нашия разговор, преди да започнем да записваме това интервю. Ние си говорихме предварително с вас и вие ми показахте едни карти, които... мобилни карти. Може ли да ни кажете малко повече, да, за тях? Да, за това мога да ви кажа, защото е пред мен, пред очите ми, договорите са пред мен. По никакъв начин оператора няма никаква вина за това нещо. Той е предоставил едни услуги, които явно все още не може да изясниме кои са преките участници, но има един човек, който за мен е отговорен за това нещо. Това е кмета на общината. Простичко казано, общината примерно има 80 служители, които трябва да бъдат, да притежават карти за връзка помежду си и там, където е нужно, да не влизам в подробности, а същевременно мобилният оператор е предоставил 250 карти или 300 карти. Вие не ги показахте. Може ли отново да не ги показвате, за да не кажат хората, че... Не, няма какво да кажат хората. Това е истина. Аз ви покажа договорите. В такова време правим разговор, че няма и от служителите в момента, но ще видите какви договори. Договори, които за мене съм убеден, че много от тях не са в помощ както на общинските служители, а напротив, пак казвам, по никакъв начин не обвинявам мобилния оператор. Той е длъжен да предоставя услуги, да ги реализира, но необяснимо е за мен при тежко финансово състояние да имаш карти, които да ти седат в кашоните, неизползваеми с сключени договори за 2 години. И се плащат сметките, и се плащат на тези карти. Да, плащат се таксите по тези карти, плащат се такси на интернет, което сега го изясняваме в момента. Има ли интернет върху интернет, примерно казваме точка Хикс, този кабинет, има интернет и от същия мобилен оператор има още един интернет, който е изискан от мобилния оператор. Това ще го изясниме тук до края на седмицата. Но това са, те са малки неща, но всички тези малки неща водят до тези проблеми, които са натрупали. В... Както казваме, има една наша българска поговорка, капка по капка, вир прави. Точно така. Точно така и, за съжаление, когато в една община е с тежко финансово състояние, не би трябвало да се допускат тези неща. За съжаление, да. Вървим към края на нашия разговор и сега ще задам последния си въпрос към вас. Какво да очакват хората през тези 4 години от вас като кмет на община Димово? Първото, като кмет на община Димово, могат да очакват от мен, ще дам всичко от себе си, за тази община да тръгне нагоре. Не като общи приказки, не като приказки на хартия. Ще дам всичко от себе си, и трябва и денем и нощем, тези хора да се почувстват малко по-добре от създалата се обстановка в общината, от създалата се обстановка в страната ни. Ще продължиме първото нещо, което е много важно, аз съм го казал и предизборно, една реално оздравителна програма, която трябва да я видим и трябва да, за да бъда коректен спрямо хората, които съм го казвал, трябва да бъде реализирана максимално бързо. Значи, говоря за разстоянието на един месец, видимо, да виждаме, че ние нещо правим и ние. След което да тръгнем да търсим варианти, помощ, лобиране на това, което казах и преди, на управляващи, на други партии, за да се случат нещата в тази община. За да се изчистят тези задължения, да може тази община да диша, да работи. Нямате си на представа как ние в момента не може да отделиме 50 лева за гориво на даден автомобил. Ние в момента извършваме сметопочистване в тази община. Има моменти, в когато ние сега поради запора на касата на общината, ние не можем да извършим такова сметопочистване. Да не говоря за други много жизнени важни неща. Как се справят? Справяме се на този етап много трудно. Много трудно. Справяме се наистина. Даже има и... Но айде да не го говорим. Това има служители, които буквално лично си зареждат автомобили, за да се свърши дадена работа. Това е истината в момент. Това е истината в момент. За съжаление е така. Да, и пак се връщаме към това. Моята цел и моето призвание от тук на там ще е само едно. Все по-добро,
Първото, отношение към хората. Моменталистски съм реагирал. Тази врата ще бъде винаги отворена за гражданите на тази община. Спрял съм всякакви пропусквателни пунктове, буквално, които са били в... Да, някой ще му обвини, че кмета трябва да работи Имаше, да, долу беше поставена охрана на входа на общината и не допускаше долу, всеки да, доминали... Да, долу се влизаше с карти, определени служители, приемен ден. Смея да твърда, че такава община от такъв ранг не може кмета да си позволи примерно да има приемен ден един ден в седмицата. Напротив, тази врата трябва да е отворена винаги, когато има да се решават проблемите на хората. И това ще го прави и вече го правим и ще го правим до края на мандата си. Това сме го обещали на хората. Отношението ще се промени към хора, към учреждения в тази община. Въобще ще има това, което вие ме попитахте в началото. Никакво разделение. Обединяване на всички хора, на всички работещи в тази община. На цялата администрация ще знае, че това е казус за работа от тук на там. Този, който не иска или не би се включил в това, което аз съм решил да го постигна, има пълното основание да пусне общината, да си подаде молба за напускане. Аз ще го разбера. Не искам това да се случва. Общината има и професионалисти. Доказали се професионалисти. Вие сте работили с тези работил хора? Работил съм с тези хора, да. И тези хора са се доказали наистина като работещи хора, работещи и отговорни хора. И смея да твърда, че тази община щеше да е много по-затънала от това, което ние в момента наследяваме, ако не бяха тези хора. Добре. Хубаво е това, което казвате. Ние ще следим и ви пожелаваме успех. Благодарим ви, че ни приехте. Знаем, че ви е доста натоварено. Извиняваме се, ако сме били досадни в нашите обаждания. Не, аз ви също. И се надяваме за напред да работим заедно. Ще работим заедно. Вие сте инстанциите, които контролирате думите на всеки един, ето в момента, като който е кмет на общината. Това сте хората, които взимайки мнението на живеещите в тази община, вие ще прецените дали кмета само говори, дали кмета само върши някаква работа. И аз не бих се срамувал там, където не съм свършил нещо, което съм обещал или нещо, което съм можел да свърша, да стана пред вас и да го кажа. Добре, благодаря ви. Благодаря ви и на вас.